се молим и за нуждите на хората, които са ни помолили за тия нужди. Има много тежки случаи. Ще се молим и ние знаем, че Господ е същия вчера, днеска и вовеки. И аз искам да кажа няколко думи за това, за тия компромиси, че ние виждаме, че от откровение, като четеме, че Антихристът ще насилва хората, малки и големи, да поставя печати на челото и на ръката им и уния, които сега считат, че нямат нужда от Господ, защото те са добри, учтиви, внимателни, възпитани, образовани и така нататък. И такива хора считат, че могат да бъдат неутрални. Вие знаете, че когато се гласува, едни гласуват за, други гласуват против, а трети се въздържат. Но при Бога няма да има въздържали се. Или ще бъдем с Христос, или ще бъдем с Антихриста. Няма да има въздържали сте, защото никой няма да ни позволи да бъдем въздържали сте. И затова сега е времето, ако някой се съмнява дали да приеме Исус или да не го приеме, да знае, че няма да може в този момент да бъде неутрален. При Бога неутрални няма. Има или за, има или против. Аз искам да ви прочита само, защото така пяхме и тая песен, че ние сме блажени, ако сме къде? От дясната страна. И чуеме Неговия глас, дойдете благословените от Отца и наследете царството, което за вас е приготвено, ако сме от дясната страна. И ние сме блажени и Господ Исус ни говори за това блаженство. Аз съм го слушал много пъти, блажени, блажени, но не съм го изживявал. И когато го изживях, разбрах какво значи да бъде човек блажен, да изживее това блаженство на общението с Господ Исус Христос. Тая лична среща с Господ Исус Христос. И тук за това искам да прочета за блаженствата. Вие ги знаете, може би и на Исус, на Исус, но аз ще ги прочета така, както са записани. А Исус, като видя множествата, възкачи се на хълма, и когато седна учениците му дойдоха при него, и като твори устата си, получаваше ги казвайки, блаженни нищите по дух, защото е тяхно царството небесно. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се наричат Божи чада. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно царството небесно. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят лъжливо против вас всякакво зло заради мене. Радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърля вън и да се тъпче от хората. Вие сте виделината на света, град поставен на хълм, не може се укрие. И когато запалят светило, не го слагат под шеника, но на светилника, и то свети на всички, които са вкъщи.
Също така нека светне вашата виделена пред човеците, за да видят добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Амин. Много хора ме питат и казват, има ли си лична среща с Господ Исус Христос? Виждал ли си нещо, което Святия Дух да ти е дал? Да, много пъти. Ами и аз искам. Какво да направя? Ами очисти сърцето. Какво да направя? Чисти мисли, чисти думи, чисти дела. И когато се очистиме и се осветиме и се очистиме, Той ще дойде при нас. Сами не можеме, разбира се. Но когато имаме проблеми в мислите или в думите, може да го поканим и Той да каже, ето ме. А Той благоволява в това. Неговите деца да бъдат очистени и осветени. Коя е тая майка, която иска децата и да бъдат постоянно отцапани, окаляни в кал и в тени? Така и нашия Небесен Отец иска да бъдем святи. Заповед, така е казал. Апостол Петър казва, бъдете святи, защото, цитира, нали, и аз съм свят. Трудно е, казват хората, да бъдем святи. Нищите по дух ще бъдат блажени, защото те разбират, че сами не могат нищо да направят. Те вярват на думите на Исус. Без мене нищо не може да сторите, които каза на апостолите. Не можете да сторите без мене нищо. И затова те са блажени, защото за всеко нещо и за всеко препятствие, което се явява в живота им, викат, Господи, побързай на помощ. И Той идва и отстранява препятствието, и такива човеци върват напред. Докато силните духом, те казват, ами на мен какво, не ми трябва Господ, аз сам ще се справя. Аз съм силен, мощен съм. И знаеме какви поражения са докарали силните духом, колко войни, колко кръв се е проляла от такива силни духом. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Сега много християни са били и продължават да бъдат в скърби. Защо? Защото Господ е казал, че ние християните ще минем през много скърби. Това е, няма какво да се чудим. Ние искаме да живеем в охолен живот, в много пари, много ядене, пиене и така нататък. Не може. Исус е казал, влезте през тесната врата. През тесната врата. Вървете в тесния път. Ще минете през скърби. Искаме, не искаме, това е положението. Но какво е обещанието? Дерзайте, аз победих света. Сега се проповяда лесно, нали, Евангелие, финансов просперитет, забогатяване и така нататък. И тогава, когато един човек много забогатее, той казва, ами аз съм си богат, от нищо не имам нужда. Сега, за какво ми е Бог, за какво ми е Господ? През скърби ще минем и затова вие, които сега скърбите, радвайте се, защото ще бъдете утешени. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Имам един случай в живота ми, когато един човек на баща ми, първи братовчет, който не се знаеше за него нищо, дали е вярваш, дали е невярваш, но той беше най-кроткият човек в село. Когато говори, гласа му е благ. Е така, не знам, сина му го наричаха там, благия беха го кръстили, защото и в неговия глас имаше нещо много приятно, нещо много усещащо е човек, без да ти казва, че те обича, че той те уважава и те обича. Без да казва, аз много те обичам, аз много те обичам. И когато този човек си премина, аз имах един сън преди да узнае за това нещо, видях, че той е застанал пред Божия престол, съдята слиза от престола, подава му ръка и му казва, радвай се, Николе, ти спечели вечен живот. Блаженни кротките. А ние искаме да бъдем воинствени, ние да се налагаме, жената да се налага на мъжа, децата да се налагат на родителите. Не са блажени. Тия, дето искат да се налагат.
Тия, които отстъпнат, тия, които са кротки, отстъпат, ще бъдат блажени. Които гладуват и жадуват за правдата, а в един друг превод е за справедливостта, те ще се наситят за правдата. Има ли несправедливост в нашия живот, навсякъде около нас? Пълно е с несправедливост. Обаче ние, които гладуваме за тая правда, ще се наситиме. Блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Те ще бъдат помилвани. Сега е времето, когато ние трябва да показваме милост към ония, които страдат, които са измъчвани, които са гладни и жадни. И там апостол Яков, нали, казва, каква полза, ако кажеш на брат си, иди, яш, пи, така или се ви топли се, грей се, ако не му помогнеш да му дадеш това, което има нужда. И ние знаем, че около нас сега има такива хора, които са в нужди, и те, които са християни и са покаяни и са новородени, макар и да минават през изпитания, те не са нахални, те се сремуват да приемат помощи, но ние сме длъжни да ги намериме и да им помогнем за такива, които имат нужди, имат проблеми. И така, блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Наистина ще видят чистите по сърце. Не може уния нечисти мръсни сърца, как ще видят Бога? Как ще застанат пред Бога, когато Той е огън, който пояжда? Той е страшен огън. Знаеме от Исаия, знаеме от Езекил, какво представлява. Огън гори, и когато един такъв човек, чието сърце не е чисто и пълно с нечистоти, застане пред този огън, огъня ще изгори греха и този човек ще трябва да изгори. Затова воювайте за това, мислите ни да бъдат чисти, устата ни да не изговарят гнила дума. Делата, които вършиме, да бъдат чисти. И тогава нашата светлина ще светне пред човеците и без да казваме, аз съм християнин, аз хода еди къде си на Боби, на Ливада, на църква, еди, какво си права, без да го казваме, човеците ще кажат, ти си по-различен от нас. Какво? Кой си ти? Какъв си? Какво представляваш? Те сами ще ни попитат, както там в Сибир са казали на американци, дайте да ви видиме, па после ще ни давате пари. Защото и тук, наистина, в България, заради тия пари, станаха разцепления, някои се съблазниха и, не дай си Боже, заради пари да си загубиш душата и да загубиш вечния живот заради богатства и заради пари. Блаженни сте, когато ви гонят, когато говорят каквато и да е хула против вас. Блаженни сте, ама ние скачаме и реагираме. Вършиш добро на хората, той ти отговори с хули. Хули и клевети. И аз благодаря на Бога, че отначало много ритах, когато ме хулеха, но полека се научих да се радвам. Защото така пише. Радвайте се. Предлагам, нали, да се молиме за някакви хора там, да се молиме. На другия ден църквата ми сочи така, той е по-севишкия гет. Предлагам да се молиме за американци, той е американски шпион. Предлагам да се молиме за евреите, той е еврейски шпион. Може и да се угоди на хората. Радвам се за такива приказки. Но ние обичаме нашите брати и сестри и в Русия, и в Америка, и в Израел. Обичаме ги и се радваме, когато чуеме, нали, че се срещаме с такива хора, каквито и да са от всяка планета, от всяка държава, от всяка държава. Ето, този брат е дошъл от Дания ли беше? Германия. Моля? Германия. От Германия. Ами, аз бех настроен против германците от филмите, които гледах. Съм го разказвал това нещо, защото тук се прожектираха филми, като деца, нали, ни водеха по филмите,
че германците били много лоши хора. Ама много лоши. И когато отидахме в Германия, на границата, се наредили там военните с автоматите, така извити шапките, и аз си казвам, ето ги тия лоши германци, дето съм настроен срещу тях. И офицера започна да ми обяснява, като ми показва документите. Обаче говори така, говора на германците е така отсечен, по-силен. И питам той, който ни придружава, че бай Васил. Бай Васил, и той защо се кара? И къде се кара, ми ти пожелава приятно прекарване в Германия. Ей, добре. Това беше първото разчупване на тая вражда против германци. Настаниха ни в една квартира и когато лезнах в спалната, над главата ми имаше една картина с две ръце събрани за молитва. И тогава си казах, ми те са наши братя. Те са наши братя, германци. Какво като са германци? Какво като са руснаци? Какво като са американци? И тук искам да ви кажа, че има настроение против арабите между българите, между християните, защото арабите воюват с евреите. Обаче арабите също са синове на Авраам. По плът са синове на Авраам. Е, верно е, ние трябва да признаем, че само обещанието е дадено на Исак, а не на Измаил, нали, не на синовете на Хетура и на Агар. Така е, но и те са негови синове. И те са негови синове. И ние не трябва да мразим никакви човеци. Ето преди няколко дни тук един вторник, минали, по-миналия, се молихме за Хосан. Той е рабин от Египет. Дойде с една е тук и ние се молихме да, нали, да се освободи от цигарите. Той вярва в Бога, моли се на Исус. Така че от всеко племе, народ и език Господ ще си вземе свое наследие. И там горе при него ще има от всяко племе, народ и език. Дай Боже ние да бъдем и такива живи камъни, които да участваме в тая промяна в миг на око. И така, или пък, ако сме преминали, да излезнем от гробовете и да посрещнем Господ Исус Христос в облаците и така винаги с Него да бъдем. Вие сте солта на земята. Много пъти са ми казвали, абе, какво ще ми говориш, вие сте една шепа хора, бе. Вие сте много малко. Абе и солта е малко, обаче без тая сол какво става, ако не стои сол в манджата и в храната. Блудкава. Живота ще бъде страшно блудкав, ако няма християни. Страшно блудкав ще бъде живота, ако няма християни. Малко сме, верно, малко сме. Обаче има предупреждение. Исус предупреждава. Ако солта обесолее, за нищо не струва, освен да се пърли и да се тъпче от човеците. И точно това се получава. Точно това се получава в нашите църкви, че солта е обесолела. Защото искаме да угаждаме на човеците и искаме да проповядваме такива неща, да им гадаличкаме слуха и не ги солиме. А трябва да бъде солен греха, за да не се развалиме. Трябва да бъдем солени. И в тия проповеди и в това, което четем и слушаме, трябва да има сол, а и в нас трябва да има сол. И да не се притесняваме, защото Господ ни обещал. Аз съм с вас до свършека на века. Идете и проповядвайте по целия свят. Аз съм с вас. И ние сме тия, които трябва да изобличиме греха. Ние, християните, сме тия, които трябва да изобличаваме греха в България. А не да чакаме политиците да се карат едни други да изобличават. И тогава ще бъдем сол, и тогава ще бъдем светилник, който ще свети на високо. Ще свети на високо, а не да се криеме и да се капсуловаме и да се криеме там.
тук и там и да кажем, ние нали сме си добре, другите какво ме вълнува. Какво ни вълнува? И така Господ иска така да светне нашата светлина пред човеците, че като разберат, че всичко това е благодарение не на ръцете, не на интелекта, не на нашето знание или разбиране, а на Господа, да прославят нашия Небесен Отец и да кажат благодарение на Него, аз съм това, което съм, казва апостола. Благодарение на Него. И кога ще стане това? Когато вече не аз, а Христос живее в нас. Когато Христос заживее в нас, тогава човеците ще видят. Те не може да не видят. Те не може да не забележат. И ние ще можем да им кажем, искаш ли и ти да видиш Исус? Искаш ли и ти да имаш вечен живот? Искаш ли да ти бъдат простени греховете? Искаш ли да бъдеш изцерен, болестта ти да изчезне? Искам, приеми своя Господ и Спасител, който стои на твоята врата и ти чака много години. Той чака и хлопа и иска да му отвориш и той да влезне да вечеря с теб и ти да вечеряш с него. Разбира се, цялото слово е пълно с обещания, но ето тук ние имаме в едно един къс пасаж от 5 глава на Матея и ти обещания, които Исус ги е дал, непременно ще се изпълнят. Непременно ще се изпълнят. Разбира се, има и много други неща, които ние, християните, трябва да се пазиме, като изобличаваме греха, да не осъждаме грешника. Да изобличаваме греха, но не грешника. Не да осъждаме човека, който е съгрешил, а греха в него. Да изобличаваме греха и тогава Господ ще бъде с нас, ако ние изпълняваме това, ако Той ни е завещал да отидеме да обикаляме и да проповядваме Божието Слово, за да се прославя нашия Небесен Отец. Той се прославя също така, когато ние се молиме в Неговото име, получават човечните изцерения, виждат тия неща, чудеса, които Господ ги върши и прославят нашия Небесен Отец. Помнете си оня случай, който тук дойде една жена и разказва, че нейната майка е била с тумор в главата, с разсейки, за които лекарите са казали, че те са до тука. И когато тази жена отива на контролен преглед, професора пита дъщеря й, кой лекува майка ви, кой я излекува, защото я слагат там на някакъв тунел и търсят ракови клетки и няма нито една ракова клетка в тялото. И кой я излекува? А тя казала, професоре, ще ти кажа, но е много опасно да не се присмееш. Да не се присмееш за това кой е изцерил майка ми. Как ще се присмея? Аз знам какво беше майка ти и знам сега какво е. Ами, това е истината. Молихме се на Бога и Бог я изцери. И той е професор, казва, не се очудвам, че Бог я изцерил. Аз знам какво беше състоянието на майка. Ето той е професор, прославя Бога за това, че е видял едно изцерение на една отхвърлена вече от медицината жена. Затова и тия, за които ще се молим, имайте вяра в Бога, че Господ иска да ни изцери, иска да ви изцери, но му се доверете и престанете да бъдете неутрални християни и престанете да правите компромиси със света. Не може пред Бога да се правят компромиси. Хванете се здраво за Господ Исус Христос и Той е обещал. И не се колебайте, а вярвайте, че Той иска и може да ви изцери. Сега тук
има бележки обикновено слагат и казват: молете се за мене, Бог знае нуждата. Бог я знае наистина, ама ти трябва да я кажеш. Защото той отиде при прокажения и го попита: какво искаш? Какво му каза прокажения? Еми ти знаеш. Така ли каза? Ми ти знаеш нуждата. Искам да ме очистиш от проказа. Защото като се чуе, искам да ме очистиш от тая болест, и след това Бог те изцери, тогава се прославя Господ. Какво искаш, Мартимей? Да прогледам. Да прогледам. Прогледай. Не знаеш ли Господ какво иска, Мартимей? Не знаеш ли какво иска прокажени? Знаеш. Но той иска да го каже. Да го каже. Това ме боли. Еди какво. Но много християни не искат да кажат, защото си мислят, че защо аз съм се разболял? Защо ме боли крака, като съм толкова духовен? Ами, какво като си духовен? Какво като си духовен? Може да си изкълчил крака и да те боли крака. Казваш, какво те боли? Ами аз като съм толкова свят и духовен, защо съм болен от еди какво си? Ами допусна той. Ами ози там слепородение, какво беше сгрешил? Какво беше сгрешил? Нищо. Защо е сляп? За да се прослави Господ. Защо имаш проблем? Ами за да се прослави Господ, така го приеми. Имам проблем, болен съм, Бог да ме изцери, за да се прослави Господ в моето семейство, да се прослави Господ при лекарите, да се прослави Господ при колегите, за да се прослави Господ. И затова предлагайте проблемите и нуждите. Аз предлагам едно момиче, ние се молихме в събота, Йоана, което иска да напусне Германия, тя, нейните родители са в Германия, и то е заминало 15 годишно момиче и там не може да живее. Главата е боли, по цели нощи не може да спи и иска да се върне в България сама, при баба си. И бабата ме пита да се молиме каква е Божията воля. И аз си казах, че волята Божия тя да си стои при родителите. Така няма нужда да питаме Бога. Децата да си стоят при родителите. Но сега отново се обаждат. И това момиче е посещавало заедно с родителите си една църква на Иван Вълков, баптистка църква, където знаеме, че някои хора оттам дойдоха и седнаха тук натоварени, защото там учат човечите, че кръщението със Святия Дух не е от Бога. Че кръщението със Святия Дух не е от Бога. Че говоренето на езици не е от Бога. И вие знаете за Норчето, че тя след като признава кръстена с дарба на говори езици и била е така употребявана от Господа, брат Павел я пращал по селата там, Черна България, разнасяла Библии, работила между ги, когато попада в тая църква и така, сега откажи се от говоренето на езици, откажи се, това не е Святия Дух. Тя се отказва и я нападат тия. Той е дух на шизофрения, сега слава Богу е добре, Господ да я благослови, но възможно е това момиче Ивана да е попаднала също под такъв дух. Не вярвайте на такива учители. Исус Христос, Божия Син, казва, а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще полагат ръце на болните, ще бъдат здрави, ще изпият нещо смъртоносно, то няма да им навреди, ще настъпват на змии и скорпи. На кого да вярваме? На такива учители или да вярваме на Исус? Не вярвайте, защото когато ви пуснат тая муха, в главата лукаве почва да работи, ами това ако не е от Бога, ами ако не е от Бога, ами ако от дявола, ами как ще е от дявола? Как ще е от дявола?
Нали знаете какво Господ казва? Ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти даде? Колко повече Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат. Какво има да се умува? Какво има да се колебаем? И да вярваме на такива човеки, че кръщението със Святия Дух е от дявола. Че говоренето на езици е от дявола. И оттам идват много проблеми. На тия човеки, които какво правят? Колебаят се. Колебаят се. Защо се колебаят? За да угодиме на човеки. Да угодиме на този човек, който е казал, че това е от дявола. Ами не казаха ли на Исус същото? Какво му казах? Той изгонва бесовете с началника на бесовете Велзевул. И кой им каза тогава Исус? Всеки друг грех ще се прости на човечеството, но хулата против Святия Дух няма да се прости, защото аз ако чрез Божия Дух изгонвам бесовете, дошло е до вас Небесното Царство. Чрез Божия Дух се говорят езици. Чрез Божия Дух идват пророчества. Чрез Божия Дух се тълкуват и така нататък. И затова не се колебайте, ние ще изпитваме духовете. Наистина има много лъжепророци, но не отстъпвайте от това, което е Божието Слово и това, което Той говори. Ще се молим за Йоанна, Господа я развържи и да освободи, защото мисля, че може би това момиче е било натварено, ако то е изговорило такива неща и ако е проповядвало такива неща, защото внимавайте какво проповядват. Внимавайте, защото проповедници се качват на авоните и казват, кръщението Святия Дух не е от Бога, а от кого е? А от кого е? Така, други нужди. За Цветелина ще се молиме, за брат Христо. Кажи, брат Христо. По-малко за земните неща, повече за духовно. Да се справя с тия, където са необходими, защото не ми е необходим компютър, защото да имам връзка с братя. А докато го настроя много време компютър. Господа ви помогне по-малко за компютъра, повече за Бог. Аз тази сутрин имах сън, че тук ще имаме гост. Имаме ли? Имам. Обаче в този сън ми се каза нещо, което не е много приятно. Няма да пощадя жителите на Драгичево и на Перник. За това, че те биха народа на една мирна демонстрация на 4 февруари 1997 година. Те биха народа, за това няма да ги пощадя. Не се моли за тях. И ме попитаха от Перник някои сестри и братя. Брате, какво да правим? Моли се, викам, ще се моля. Моли се, Господи, какво да направят? Да напуснат Перник. Това чувам, това казвам. Това чувам, това казвам. Да напуснат Перник, брате и сестри. Това е положението. И ми се даде, нали така, в една картина да видя там пред народно събрание по земята пребити хора. За всяко поведение на хората има съответно последствие. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а повече ги изобличавайте, не се страхувайте да ги изобличавате. Не се страхувайте. Затова казвам ви това, което чувам. Няма да бъдат пощадени. Драгичево, Перник и Рударци. Село Тънка Бара, това свлачище все повече се увеличава, то е Пернишка област и ще пострадат и там много хора. Ние се молиме, милост Господи, там има наши брати и сестри, милост за тая държава, милост Господи. Но вие знаете, че има такива, за едно и две престъпления, няма да
пощада еди кой си за едно и две престъпления, не има. Защо? Защото са натегнали вече, натегнали са греховете и затова нека да се молиме, сега ще се молиме за Цветелина, за Калина, за... Как беше име? Калинка. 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 Калина. Какъв е проблема на кръв? Има сгъстяване на кръвта, диабет. И диабет, ами за диабета трябва да дойде тук да се молим, да се гони този дух. Също... Пощитовината. И за сестра си. Да, да. За баща ми, защото след химиотерапията не се чувства много добре. Не се чувства добре от химиотерапия. А, той е видял, той е. Не знам да се помолим, защото 30 минути... Любослав, как се казваше? Любомир. Любомир, Любомир. Да, Любослав е той на, тук на баба. Затова за Любомир непременно да се помолим. Любомир. Синозит. Ами, да се молим. Кажи, а, там има. Сестра Здравка за диабет. Диабета на сестра. А, Здравка. Ами Здравка се оправи от диабета, другата Здравка се оправи, сега за да се връща болестта, знаете ли какво става? Ето, виждате, че диабета е дух. Отива безводни пусти места и не намира никъде покой. И решава, ще се върна къщата, откъдето бех изгонен. И като се връща, намира къщата почистена, пометена, но празна. Да не би тя да се увлече сега с това нейния син, да ги прави велики такива певци и оттам да забрави да се отдалечи от църквата и се върна там от читалище на читалище да го води, да го издига. Не знам какво е, но ще се молиме за нея Господ да я освободи. Кажи, Стайко. За какъв ми зараз рана за левия ми? За, чакай, че не чух. Това да не е от катастрофата останало. Не, не. Не. Рамо. Добре, добре. За Светослав, той вече почти не иска да се моли, пропада надолу. За кой? Светослав. Светослав? Да. Ами, покаяни. Пропада надолу. Също предлагам и Йонка, нейната майка ми се обажда. Но, какво да ви кажа, не може с единия крак в църквата и с единия крак в света и да искаме благословение. Не може Господ да помогне на тия човеци да се свестят и да се опомнят. Да се свестят и да се опомнят. И причината и за Цвети, тя е тука, не може да не се покоряваш на майка си. Не може Йонка да не се покорява на майки си, каквото те кажат. И вие имате деца. Не може и Бог си пази авторитета на Словото. Искате ли да сте здрави, да ви е добре, покорявай се на баща си и майка си, почитай баща си и майка си и ще ти бъде добре и ще живееш дълго на земята. Обаче младежите са се разбунтували и казват, баща ми не разбира, майка ми нищо не знае. Аз знам. Какво знаеш, научила си стихове на Библията, да ги цитираш на Исус, а да се покориш на майка си, не знаеш. Вчера една сестра ми се обажда, еми майка ми не ме разбира, не мога да се разбера. Но как че ти разбира? Покоряваш ли се на майка? Е, кво да се покорявам? И кво ти каже майка, това ще правиш? Това е. Какви християни сме ние? Най-елементарните работи не ги изпълнявам. Най-елементарните. А сме с големи претенции. Нали, с големи претенции. И как ще се явиме пред Бога? И той ще каже, ти защо не почиташ баща си? Защо не почиташ майката? Къде си тръгнал? Оттам са проблемите.
Това са страшни грехове, да не почитаме родителите си. То е писано там, нали? Къде беше? Исаия 45 глава. Може ли да кажеш, там се чудат, нали? Бог се чуди. Можеш ли да кажеш на баща ти, що си ми създал? Можеш ли да кажеш на майка ти, що си ми родил? А това масово се говори. Можеш ли? Не можеш. Това не е твоя работа. Не можеш да говориш такива. Казвам го това, за да се стреснем и да се опомним. И тогава ще дойде благословен. Ама трябва да... Добре, добре, Стайко, се молим и за те. Отделителната система. Песъци, бъбреци, нещо в... Има. И може би в пикушене, които има нещо, което не е. Добре, Димчо. За красиво предстои така една важно решение. Кажи си. Добре, за Ели ще се молим, също за брат Тодор. Имам, освен на всякакви други неща, един проблем с ухото от доста време. И така изглежда от наснимка нещо се получи. Мочи ли какво? И вътрешно е, не си проличава отвън, вътрешно от към челюстта така. Ами ще се молим, ама да не би нещо да е пък да те смущава, да те лъже лукавия, защото някой път той обитва да се настани там по някакъв начин и да кажа от настинка, ама пусни ми тук в охото ти да ти бърбоча. В името на Исус, кръвта на Исус, те го победиха с кръвта на Исус и с словото на своето свидетелство. Използвайте, воювайте, когато имате нападение. Воювайте, когато имате нещо, заставайте и в името на Господ Исус Христос, болести, зли, нечисти духове, махайте се от тялото. Напускайте. Добре, се молим за ушите на брат Тодор. Еми да се изправи. Друг има ли? Няма. Господи, слава да бъде на името Ти. Ти си вездесъщ. Но си всемогъщ. Ти знаеш всичко. Знаеш причините, поради които тези заболявания са дошли на нашите брати и сестри. И ние те молиме, Господи, първо да им помогнеш да се свестят и да се опомнят и да се опълчат срещу греха, срещу света и срещу Сатана. И ние те молим и да ги поръси с Твоята кръв и да ги очистиш от всяка неправда. Всеки, който вика от тях към Тебе, Господи, прости ми, Господи, помилвай ме. Помилвай ги, Господи. Развържи ги, освободи ги, Господи. Молиме Ти сега за тия сестри, които страдат поради това, че не се покоряват на родителите. Молиме Ти за Йонка, върни я при майка й. Смири я и дай, Господи, дух на покаяние. Молиме Ти за Цветелина и Церия, съвършено здраве и дай. Но помогни да се смири, да се покори, да послуша майка си. И Ти си готов да я развържиш, освободиш и цариш. Молиме Ти за Светослав, който е самотен. Развържи го, освободи го от бесовете. Господи, мир дай в душата му. Милост, Господи, за това момиче Йоанна в Германия. Не знаем причината, поради което тя е нападната и не може да спи нощно време, и главоболие, и други неща се случват с нея. Тя си мисли, че ако се върне тук в България, всичко това ще изчезне. Но ако тя е допуснала лукавия и ако се е поклонила на духа на Антихриста, където и да отиде на краищата на света, на планетата, той ще бъде с нея и ще изисква. Затова те молиме да я изобличи за греха или за отстъплението, или за компромиса, който е направило, и да я развърши, освободиш от нечестивия.
Господи, помилвай я и цария. Молим те за сестра Елия. Изцери я съвършено, Господи, освободи, Господи, духа, душата и тялото й от всякакво смущение, изцери тялото й. Ако има наследствена обремененост, покрий всичко с Твоята кръв. Господи, помилвай брат Антонио, изцери и премахни синозита, премахни възпалението и цари го, Господи. Молим те за тия, които са без работа. Молим те, Господи, ти ги знаеш всички работни места в този град. Ти ги знаеш, Господи. Отвори врати пред тях и помогни им да си намерят работа. Господи, помилвай Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Молим те, Господи, за сестра Здравка. Отново се е върнал диабета. Не знаем причината, но те молиме, Господи, помогни. Прости греховете, очисти от всяка неправда и изцерия, Господи. Изцерия, Господи, духа, душата и тялото и цери. Сине Давидов, смени се за стайко. Изцери крака му, да зарасне раната му. Изцери рамото. Изцери, Господи, простатата му железа. Изцери бъбриците. Господи, помилвай го. Изцери духа и душата му. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, славим Ти, Те величавам и сега Те молим, Души святи, мини от сърце на сърце, очисти и освети сърцата ни и духовете ни и телата ни и направи ни годни камъни, Господи, за да бъдем вградени в Твоя храм. Господи, помилвай ни, помогни ни да се събудиме, да се свестиме, да се опомниме, Господи, и да бдим, защото Твоето идване е наближило. Ние Те молиме за израелския народ, Господи Исусе, виждаш, че са настръхнали много народи срещу тях, но ще се изпълни това, което Ти си казал, Господи. Ще се изпълни Божието Слово, записано в пророците. Йерусалим ще бъде възстановен, както си беше. Израел ще бъде възстановен, както си беше. И Господ ще направи Йерусалим тежък камък и който се опита да го повдигне, ще се изкиляви. Ето видяхме, че някои се опитаха и не успяха. И вярваме, че и занапред няма да успеят. Защото Господ ще брани Йерусалим. Господ ще брани Израел. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, ние Те молиме да браниш София, да браниш България. Милост за България, Господи, изобличи ги тия от Перник, Драгичево и Рударци, които са идвали тук да бият народа. Ние Те молиме тези човеци по-отделно да ги изобличиш, но да не наказваш цели градове и села. Господи, смили се за тях, защото и там имаме наши сестри в Перник и братя. Има в Дивотино се църква, Господи, слава Тебе. Милост за тия човечи, смили се за България. Помилвай страната ни, Господи, и опази България. Опази ни от крадци, разбойници и пладнешки грабители, които ограбват народа. Докарай, Господи, до покаяние. Тие управници, които грабят, които мислят, че богатствата ще им донесат сигурност и щастие. Господи, откривай им се, разкривай ги, изобличавай, разобличавай кръците, разобличавай убийците, разобличавай уния, Господи, които проливат невинна кръв в България. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи! Молим Ти за този наш брат от Германия. Благослови братята и сестрите в Германия. Благослови всички църкви в Германия. Господи, няма германци, българи, юдеи и гърци пред Тебе. Всички сме едно в Христа Исуса. Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи!
Благослови църквата си в Германия. Господи, молим те за духовно съживление в Германия. Господи, помилвай всички, не само германци, но там има и наши сънародници българи, каквито и да са други, които населяват Германия. Благослови ги и те молиме. Мир на Германия! Мир на Германия, слава Тебе! Господи, помилвай ни, слава Тебе! Милост, Господи, за домовете ни, милост за родовете ни, милост за близките и роднините ни, милост, Господи, за ония, които страдат, милост, Господи, за тия, които са по болничните легла. Молим те за Любомир, Господи, направена му операция, но тая операция е много тежка и ние те молим за Твоята прака на меса в живота му. Ти си го чакал толкова време и ето сега, явно той ще се обърне към Тебе и като извика към Тебе, побързай му на помощ. Молим те за Георги, Господи, и цели го. Осложнило му се състоянието след тая химиотерапия. Моля те, Господи, защити тялото му да не бъде увредено от химиотерапията. Господи, смили се за душата му, спаси душата на Георги и цели го. Благодарим ти, Господи, слава да бъде на името ти. Молим те, това място да бъде осветено от Твоето присъствие. Придружавай ни, бъди с нас. Молим те с този брат. Бъди с него там, където отива, Господи, отваряй врати за благовестие пред него. Отваряй, Господи, и никой да не може да затвори и употребявай го за благословение, за насърчение. Господи, за укрепване и за събуждане на Твоя народ. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаеме, Свята Тройце. Един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Поклон на името Ти, Отче Святи и Праведни, поклон на името Ти, Исусе, Сине Давидов, поклон на името Ти, Святи Божи Душе, поклон на името Ти, слава Тебе, алилуя, алилуя, амин. Ако има некво видение или откровение, да бъде изповядано за Антонио. Добре. И може да седнете. Казвай. Не, те да седнат, ти казвай. Ако искаш, къде да се страх Ксения в момента. Кой? Ксения. Бери Ксения. Ксения. Не, не Ксения. Йоанна да не. Йоанна. Йоанна от Германия. Да. Не знам, това ще го чуя по-стите. Добре. Една от пати, една от главата. Не е добре. Ксения. Чух Ксения, сега не знам. Няма значение. Както и да е. За Рас Сайко. Да. На левия крак един такъв, викат и вълчи капани, такъв. Е така. Пан. Като спомена другите там, бъбъци и там така, и там така, два три капана по него. Защо така е? Нещо си допуснал. Как да го тълкуваме? Попаднал си на вълчи капан. Грях. Помни си, върни се назад, не се притеснявай. Всички сме уязвими. Върни се назад в живота си. Какво си правил? Аз ще го кажа да те засрава малко. Замисли се, каквото е било отношението с бащата и майката. Защото и не я засрамвам, ама това е за ваше добро. И ако не е било както трябва, Господи, мило, мило. И оттам идват проблеми. Така, значи за Йоанна виждам едно момиченце, малко момиченце с крила, с бял оттенък. Такива крила, като вуалите на булки. Лети из въздуха като пеперудка. Пеперуди крила на гърба и лети из въздуха. Не знам какво ще е. Петре, аз имам за нея. Добре, кажи го също да видим. Значи
една ограда, тъмно е там, тъмно и в тъмно, но виждам, че една момчеца иска да някакси да надикне, да прескочи над оградата, обаче нали не може, аз се виждам, че не може да скочи, една момчеца така и се опитва да се набере на ограда. Ама не, Василий. Еми, то учи в тия библейски училища и след това, като им попъркнат крилата малко и може и да се опитала да гони духове нещо да се занимава и се е натоварила и сега не може да спи по-целима. За Йонка, значи един малък танк спря и гръмна. Малък танк. Еми ще се чуе. Един път гръмни ли казваш, че като гръмне ток, значи някаква новина ли гледа? Ама танка е... Така. Добре. За село Тънка Бара не се молихме, обаче имам там едно видение, че голяма, огромна част пръст до тук това е една къща. Еми да се молим и дома. Тези, които трябва да се опорчат срещу греха и сатана, виждам един окоп. Войници с каски стрелят. Сигурно се защитават от греха. Противете му се и той ще бяга от вас. За Антонио има много интересно видение. Значи има едни състезания с автомобили, които се провеждат два автомобила за определено разстояние за 10 или 15 секунди. Е такова състезание виждам. Състезание с бързи автомобили. Не знам какво ще рече. Ами апостол Павел казва, там бягайте, но по правилата състезавайте се, защото нали, мнозина бягат на стадиона, но само един взима наградата. Значи да бягаме по правилата, да не би да има нещо. За израелския народ. Не знам дали усетихте за израелския народ, аз усетих големо присъствие и помазание. Това трябва е да се молим за този народ, защото са настръкнали всички срещу тях. И казва се, той е благословен. Ами, знаем, че е благословен. Да се молим да приемат Христа. Моля? Да приемат Христа. Ами да приемат, ние знаем, че там има църкви, в Израел има евангелски църкви. Така, каза, че нали се моли Господ да забрани израелския народ. В да. Пустинята се вижда един ред танкове с изправени дула. Ами Господ си ги брани, те са негов народ. Той е обещал. Така, за пладнешките крати и разбойники. Три думи. Няма да успеят. Амин. Амин. Да ги разкрива Господ. Да благослови братята и сестрите в Германия и църквите. Значи виждам на едно кубе един златен кръст, който блести. Ами, добре, църквата. За Георги. Няма нужда от химията, от химиотерапия, има нужда от Господ. Това е. Но той си го знае, тя го знае. Това е. Друг има ли? Няма. Да, искам да ви кажа, може... А, има. За... Да му преведете на брата. Преди много години, казвам на другите, нали? Преди много години сънувах сън, че съм в Алпите. Че съм в Алпите и гледам на север. И чувам глас от небето, който глас казва: какво виждаш? И аз отговарям. Виждам едно поле, изорано, почистено. И ако се засее, ще даде много добър плод. След това гласа ми каза да се завърта кръгом. И аз се завъртях кръгом. И отново ме пита, какво виждаш? И аз казвам, едно поле, в което има тук-там търни. И един човек скубе търните и подготвя
нивата, тя е разорана, но тук там има търни будили. И той ги скубе. И гласа повтори. Това е Италия. Ако се засее, ще даде също много добър плод. Сега се обърни наляво. Обърнах се наляво. И гласът ме пита: какво виждаш? Виждам едно поле пълно с търни. Трън до трън и бодил до бодил. И гласа отговори: това е България. Ще ви се даде участък да работите. Работете, орете, изкоренявайте, садете, дано България да даде плод. Защото ако не даде, с огън ще изгоре. Това чух, това ви каза. Ако не даде, как ще даде плод? Тук не става въпрос да садиме домати и да садиме ябълки и круши. Става въпрос за плод да се даде. Нали църквата да даде плод? Добре, Антонио искаше да... И за Елия, като се молиха. За кой? За Елия, да? Една химикалка, брат Петър, обаче писеца беше нагоре. Обърна то обратно. И после химикалката си дойде в нормално положение. Аз си мисъл, тъмна химикалка с някакви инкрустации по нея. Са химикалка, нищо, което... Беше нещо на... да си писала. Компромат. Не знам дали. Аз питам, защото нещо да си писала или да си... Много пък и нещо да си писала. Знам, че трябваше виденията да записвам аз пряко. Вечо ни да спираш. Които се дават за себе. Еми, тя се обърнала. Ама той за мен се отнася. Това дето ми го казвам, аз трябва по-рано ги... Беше ми казвам, вземи една тетрадка голяма и си записвай. Всичко, видение, откровение. Защото като мине време, то се изпълни и ти виждаш, че се насърчава. Брат Христо, ти казваш. Това е. Ами добре. Да не би Йоанна да вярва в измислени детски приказки. Бе, тя е 15 годишна, ама нещо да не си фантазираш.